Здравейте! Ние сме Сашо и Жоро от блога на Autocredit и днес отново ще си говорим за поддръжка и експлоатация на автомобила. През летните месеци много хора подценяват негативното влияние на много фактори върху състоянието и чистотата на интериора и това води до прекомерно и преждевременно износване на много от деталите в него. Когато става въпрос за почивка сред природата, излет с семейството или поредната почивка на море, много неща могат да повлияят върху чистотата и състоянието на някои от интериорните тапицери. Голяма част от багажа ни, дали е детска количка или е барбекюто, или пък сме отишли просто на плаж и се прибираме с щастливите крака, могат да накарат интериорни да се замърси, зацапа и да го състарят преждевременно. За щастие има хора като Андрей, който е тук до нас, които се занимават професионално с почистване на интериора и екстериора на автомобила и ни показват колко бързо и лесно стават нещата с поддръжката. Здравей, Андро! Здравей! Какво ще ни кажеш за процедурите, които следва да се случат в автомобила, който имаме пред нас? Значи, първо да кажа, че нашата фирма се занимава на няколко години напълно екологично с почистване на автомобили. Работили сме в чужбина, отскоро се завърнахме и започнахме дейността в България наново. Използваме професионална парна машина, която едновременно почиства, обезпаразитява, почиства труднодостъпни ниши и места в автомобила. Използваме една друга машинка, която не намокри до напрена на седалките, а само тапицерията, която всъщност позволява бързото съхнене на самата тапицерия и това, че не намокри до напрените, избягва миризмата по време на съхнене и след това петната, които избиват, докато съхне самия до напрен, който съхне с дни. Така, относно продуктите, използваме напълно екологични продукти. Единственият химикал, който използваме, този е за пране на тапицерия. Но както казах, тя съхне доста бързо, буквално автомобил може да се ползва след 10 минути. Светлите тапицери на таваните на нашите автомобили често се замърсяват от какво ли не и голяма част от собствениците на автомобили се притесняват, че при пране на тавана той ще се отлети. Не се разлепя тавана при нас, освен ако автомобил не е много стар и не е тръгнал да се разлепя, но не се разлепя поради това, че не ползваме вода. Повечето от таваните ги чистиме на ръка, както каза, с напълно биологичните продукти, английски, с кърпа, ръчно. И ако е много замърсен, използваме другата машинка, която е те наречения торнадор, която впръсква препарат и същевременно завихря със специална струя и засмукване, позволява намокрене на съответния детайл. Затова при нас не се е случвало колкото тавани сме изправили, няма страшно от разлепяне на тавана. Това е една добра новина, защото наистина съм виждал уникално изглеждащи коли отвънка и отвътре, но с ужасна тапицерия на тавана и при въпроса защо не се погрижиш и собственика казва не смея, защото ще се разлепи и ще стане страшно. Нека да се захващаме за работа. Добре. Първото, което правим е пускаме прахосмокачка, за да оберем най-голямата мръсотия. След което машинката за пране, която, както казах, остава сухо след това. В момента автомобил вече може да се сяда спокойно в него и да се ползва. Отделно и времето е доста топло, подпомогна до изсъхването така, но не ползваме вода. Споменах го няколко пъти, тапицерията е съвсем леко влажна.
След като изчистихме копето и го изпрахме, сега ще пуснем парата да обезпаразити и да изкараме всякъде, където има прашинки и мърсотия между труднодостъпните ниши и места между седалки и детайли. Може да се види в момента, след като е пускана 3 пъти прахосмокачка, колко буклуки свърля между седалки, както се вижда. Наложи се 4-5 пускани на прахосмокачки, за да събере абсолютно всички песъчинки. В момента няма пясък в колата, няма песъчинки и всички микроби са избити от безпаразитена и колата е суха. Ето как в рамките на един час успяхме да почистим автомобила на Сашо. С който се прибрах с него преди седмица от морето и нещата вътре наистина не бяха перфектни, както се вижда и доста от кадрите. Имаше доста замърсявания, песъчинки, петна от мариновани пържоли и някакви такива подобни неща. Всичко, както видяхте и вие, доста добре се изправи и автомобила вътре като нов вече, благодарение на Андро. Кажи ни няколко неща за това, което видяха хората и за процедурите, които минахме. Първото, което имаше доста петна, правили сме и доста по-мръсни автомобили, но особено това петно, което се видя в багажника от маринованите паржоли, което е застояло и се е спекло, как излезна. Всички микроби са избити от безпаразитена и колата е суха, може да се качваш и да се тръгваш. Нещо, което трябва да споменем е, че услугата е абсолютно автономна. Автономни сме от всякъде, не ползваме вода, не ползваме чужд ток, ние си имаме доста мощен генератор и автомобила става като нов. И сте на адрес, смисъл не е необходимо ние да ви посетим. Ни трябваше по-малко от час в интерес на истината, за да свършим. Да, зависи колко е мръсна колата. От една кола ни отнема от 1 до грубо час и половина-два, за да стане отвънка, отвътре абсолютно цялата. Тук пропуснахме външното, затова малко по-бързо свършихме. Няма какво да добавя. Единственото условие, което имаме е един ден предварително човека да си запише час, за да може да го вместим в графика и да отделиме час и нещо. Благодарим. Всичко Благодаря хубаво, много. мерси. Казваме чао и до следващия път. Чао!